Общинските съветници на Пловдив си избраха жена за шеф. Подробностите след малко. Здравейте, вие гледате онлайн емисията на Трафик ТВ, аз съм Антон Биров. Военнослужащите от Пловдив излязоха на протест тази вечер. Те се събраха пред военния клуб в града. Малко след 19 часа към тях се присъединиха стачкуващите полицаи. От военния клуб тръгна мирно шествие, което премина по главната улица на Пловдив и стигна до областната дирекция на МВР в града. След това масата от хора се насочи към булевард 6 септември, който беше блокиран за 15 минути. Пеша, полицаи и военни стигнаха до паметника на Съединението в Пловдив, където протестът им приключи. Днес стана ясно, че е получена заповед рапортите за напускане на всички 150 служители на МВР в Пловдив да бъдат приети незабавно. Оставки се очакват и във военните подделения, където се очаква заплатите също да бъдат намалени, ако проекто бюджет 2016 бъде приет в сегашния му вид. По собствено желание напуснах поради невъзможност да се издържим и семейството. Да, не можех да се издържам децата. Парите не стигаха да учат моите деца. И започнах в частния сектор и работя частен бизнес. Какво работите сега? В момента съм търговец. Подкрепяме го, понеже това са хора на закона, които трябва да са заплатени. Новата власт в Пловдив положи клетва днес на тържествена сесия на Общинския съвет в залата на Съединението в Историческия музей и даде старт на нови управленски мандат на града, оглавяван от Иван Тотев. Общинарите пък избраха Савина Петкова за председател на местния законодателен орган. Надявам се да имам пълната подкрепа на Общинския съвет Пловдив за провежданите политики през следващите 4 години и завършим един успешен мандат. Честито на всички още един път. Разпределение на гласовете по кандидати. Дани Стефанова Камзирева 6, Савина Давидова Петкова 44. Честито! Браво! Още на първата сесия на местния парламент имаше изненади и неочаквани обрати. Вчера кметът Иван Тотев анонсира, че той ще предложи на групата на ГЕРБ кандидата на Съюза Пловдив да оглави Общинския съвет, а предложението на реформаторите няма да бъде подкрепено. Общинските съветници трябваше да избират между Дани Каназирева от Съюза Пловдив и Савина Петкова от реформаторския блок. Тайният вод на местните законотворци обаче отреди кандидатът на реформаторите да глави Общинския съвет. Савина Петкова взе внушителните 44 гласа срещу само 6 за Дани Каназирева. Това означава, че ГЕРБ, Земеделски съюз Александър Стамбулийски, Кауза Пловдив, местна коалиция Здравко Димитров, БСП и Патриотичния фронт са застанали зад Петкова. Смятам, че и двете предложения бяха стойностни предложения, така че нямаше нещо, което да ни притеснява от гледна точка на това да имаме човек, който е неспособен да ръководи Общинския съвет. Както госпожа Каназирева, така и госпожа Петкова, и двете имат достатъчно голям опит и реално може да считате, че Общински съвет Пловдив щеше да бъде в добри ръце. Така че с този избор да просто го приемаме и не го коментираме. Савина Петкова бе главен юрист на община Пловдив, докато Славчо Атанасов бе кмет. А сега тя е председател на градската структура на движение България на гражданите. Ето какви бяха първите и думи след избора. На откритост, на прозрачност и на дипломатичност. Надявам се, че няма да бъде труден Общинския съвет. Въпрос на воля и на разуме. Да работят добре с всички групи, в това число и с Съюз за Пловдив. Здравко Димитров е приел да стане областен управител на Пловдив, след като бе предложен от Иван Тотев и местната структура на ГЕРБ. Кандидатът за кмет на реформаторите, който вече има опит като губернатор, обясни, че подобно предложение не може да бъде отхвърлено с лека ръка. Очаква се Димитров да бъде утвърден като областен управител на заседанието на Министерски съвет идната седмица. Приемете ли да станете областен управител? Ами да, нормално е да приема на такова предложение. Не се отказват, а и да ви кажа, не се чувствам комфортно в София. С Иван Тотев не сме имали никакво проблем, реално. Че има и различия по дадени теми, това не значи, че има и проблеми. Изненадан съм, наистина това е... Разликата е много голяма и аз видях Дани, когато излезна, но тя няма право да се сърди на никой. Патриотичният фронт ще поиска касиране на изборите за кмет и районни кметове в Пловдив. Освен за кмет на общината, патриотите ще поискат вота в районите Западен Тракия и Източен да бъде анулиран. В
трите района кандидатите на коалицията около Славчо Атанасов загубиха с минимални гласове. Това, което ние извършваме в момента е, че ние изцяло подготвяме жалбата до Административен съд Пловдив. В понеделник ние ще входираме нашата жалба с искане за касиране на втори тур на изборите в Пловдив, както и за касиране на изборите за районни кметове в Тракия, в район Западен и в район Източен. Поради тези причини ние не сме се отказали от нашата борба. Считаме, че това, което имаме да докажем, ще го докажем в съда. Считаме, че правото е на нашата страна. Това, което можем да кажем за председател на Общински съвет, радваме се, че Савина Петкова стана председател на Общински съвет, защото считаме, че това ще бъде реален, истински коректив на общината, на общинската администрация на кмета Иван Тотев. Среща с ръководството на ВМРО не е имало. Патриотичният фронт в Пловдив е единен, има 9 общински съветника. Видяхте и в гласуването днес, че сме абсолютно единни в позициите си. Районният съд в Пловдив остави в ареста 4-мата обвинени в трафик на хора. Днес бяха гледани мерките на задържаните в квартал Столипиново, когато при акция на ДАНС и криминална полиция бяха заловени 18 бежанци от Сирия, Афганистан и Ирак. В ареста остават 3 жители на Столипиново, Анета Русинова, синът и Илян Караманов и Юрий Бушнаков. Бежанците са открити в домовете на Русинова и Бушнаков, като целта е била да бъдат превозени до границата със Сърбия, откъдето да се насочат към Дания, Белгия и скандинавските страни. Освен тримата пловдивчани е задържан и 23-годишен афганистанец Абдулай Сафел, за който се предполага, че е водач на групата. В съда той заяви, че бяга от война и търси място, където да работи и да изкарва прехраната си. Заловените бежанци вече са настанени в бежански център в столицата. Вие представете си на мое място, ако сте брат и да знаете, че вашия брат приютява такива хора, бихте ли ги приели? Нали? Категорично не. И аз съм на това мнение. Един годен човек, по-добре. Ако не е трафик, трябва да е нещо друго. Клиентката ми ни отрича. Случайно са обадили. Близо 100 души окупираха кметството на септемврийското село Семчиново. Те не допуснаха в сградата да влезе новоизбрания кмет Пламен Темелков, който е от ромски произход. Причината – искат касиране на вота, тъй като Темелков спечелил изборите с 19 гласа разлика. Новият кмет на пазарджишкото село Семчиново Пламен Темелков встъпи в длъжност с помощта на полицията, а прокуратурата ще го проверява за евентуални несъответствия между доходите и притежаваното от него имущество, както и предположения за купуване на гласове и дали притежаваната от кмета диплома е истинска. По случая ще бъдат разпитани и жителите на селото. Позволяват си да удрат, позволяват си да крадат, позволяват си да убиват, позволяват си много работи. Някои определени. Не тия. Тия хора не. Много кадърно момче. Няма на човек, където да не е помогнал. Дори на дете, на мравката път. Ние не сме съгласни с човек да дойде и да не управлява. Че сега Пламен влезна кмет, един ром, толкова години сме подкрепили селото, сега малата. Рано тази сутрин българите от селото организираха жива верига пред кметството, за да не допуснат новоизбрания кмет, който е от ромски произход. Обвиняват го, че е спечелил още на първи тур скупени ромски гласове. Не подписка. Каквото искат да правят, няма как да ме изплашат. Ако става с подписка, тогава да направим подписка да свалим Барак Обама от Америка. Така иначе хората ме избраха и аз съм дължен да застана на местото си като мъж и да стоя това, което искат хората. Десетки полицаи охраняваха кметството и осигуриха достъпа на Темелков до новото му работно място, след като протестиращите българи отстъпиха пред органите на реда. Такива бяха новините на Трафик ТВ през изминалия ден. Какво се случва в Пловдив и региона, следете в новинарския сайт trafficnews.bg. Довиждане и до скоро! Слънчево време очаква и утре Пловдив. Максималната температура ще бъде 18 градуса, така че си пригответе тениски. Минималната температура обаче ще бъде 3 градуса, което значи да не забравяте и палтата. Чадърите могат да останат вкъщи, защото дъждове не се очакват.